Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. В този урок ще ви покажа как да добавите бутон събития и съответно как да добавите съдържание към него в вашият application. За да направите това, от бутона съдържание избирате общо съдържание таба, плъзгате плъзгача почти най-надолу и намирате бутона събития. Кликвате веднъж върху него. Той се добавя в централното работно поле, след което натискате бутона добавяне на съдържание. Тук вече имате възможност да изберете от 4 опции. Първата опция е, разбира се, предварително създаден архив от вас, за което вече знаете. Втората опция е персонално да създадете някакво събитие. Ще ви я покажа след малко. Третата опция е да използвате Google календара, да свържете с линк към вашия Google календар. Четвъртата опция е да използвате линк към Facebook събития. Така. Значи, бутон архивиране. Ето, избирате отново от предварително зададен архив. Google, намирате вашето ID на календара ви, попълвате информацията и автоматично ще се зареждат събитията. В Facebook по същия начин задавате страницата на Facebook с събитията. Така, и аз ще ви покажа много набързо как да създадете събития. Това става като натиснете бутона създаване и добавяне на елемент отново. Натискате добавяне на елемент, отново заглавие, текст, качвате картинка, ако желаете. Начален час и дата на събитието трябва да попълните. Ето, от тук може да зададете Now, после натискате Done. Така, след което крайна дата на събитието, линк към някакъв уебсайт, свързан с това събитие. Нали? Може, ако желаете, да скриете кога това събитие свършва. Опцията за геолокализация, разбира се, след като я стартирате, ще имате възможност да вмъкнете адрес, нали? И съответно GPS координати. Друго, което е интересно, можете да напишете местоположение на събитието или някакъв ориентир. Ако евентуално то е с билети, може да сложите електронно цена, може да го вържете към вашият модул за електронна търговия, като сложите цена, като изберете съответно валута и евентуално отстъпка. Нали, валутата отново присъства българският лев. Ето го тук. Така, натискате бутона запазване на промените, след което отново не забравяйте да натиснете бутона запазване на промените и вашите събития ще бъдат добавени. Това е от този урок. В следващия урок ще ви покажа как да добавите линкове към бутон за линкове към вашето мобилно приложение. Благодаря ви, че бяхте с businessapps.bg.